Най-голямата медия в района на Средногорието изпълнява собствен проект за дигитализация на видеоархивите си. Проектът се изпълнява с подкрепата на трите компании от едрия бизнес в района. Проектът е за срок от една година, в която един новонает служител в медията с позиция технически сътрудник дигитализира всички съществуващи видеоархиви. Средногорие Медия, като наследник на Биско ТВ, разполага с малка част от архивите на старата телевизия, които са от периода 1995-2001 година и запазени почти 90% от видеята в периода 2008-2018 година, след която дата всички архиви са заснети в дигитален формат. След изпълнението на проекта всички съществуващи видеа от стари технически носители като VHS касети или мини DV касети ще бъдат в модерен дигитален формат, събрани на едно място в видеосървър с капацитет над 100 терабайта и управлявани от собствен софтуер за лесен и бърз достъп. Техническият сътрудник преглежда всяко видео от архива, като акуратно и подробно описва съдържанието му заедно с действащите в него лица, събития и подробности, за да бъде откриваемо само по ключови думи. Специализираният софтуер за контрол и управление на дигитализираните архиви Media Manager е собствен на медията, разработен от нашия IT-консултант Николай Кръстанов. След изпълнението на проекта за дигитализация, информационните емисии и собствените телевизионни предавания на Средногорие Медия ще променят облика си, като станат значително по-аналитични и подкрепени с архивни материали. Телевизионното предаване «Спомени от старите ленти» ще бъде изпълнено със съдържание от архивни концерти и събития от близкото минало в региона.